Винаги, когато отида на море, първия ден ми се появяват пъпки по лицето. Допълнително имам останали петна от бременността, които вече доста са изсветлели, но все пак все още ги има. От едно намаление на Bear Care си купих 4 маски на новата серия на Medipil Young Sika, която е с PDRN и се води Trouble Soothing Mask. Тя се води маска, която успокоява, хидратира и помага за по-бистър ден. Още по описанието изключително много ми допадна. Аз след като видях, че в състава няма запушващи порите съставки, затова си взех и 4 направо. Маската съдържа центела азиатика, която успокоява раздразнения и намалява зачервявания. PDRN, който регенерира и подпомага за възстановяването на кожата, като намалява белези и петна. И екстракт от чайно дърво, което има антисептично действие, регулира себума и възпаленията. Съдържа също така ниацинамид, който изравнява тена, изсветлява, по-остъкне и пигментни петна. И хиалуронова киселина, която дава дълбока хидратация и защитава от дехидратация. А какъв е резултатът ли? Кожата определено е доста по-спокойна и пъпките не са толкова зачервени. Усеща се изключително свежа и изтегната. Купила съм си всички продукти от тази серия, така че очаквайте ревю на тях. Определено на първо четене маската много ми хареса и предполагам, че и останалите продукти също ще ми допаднат. Определено тази маска ще си купя още няколко бройки.